Zrčevi drži. Ботелатка, спиеш ли мирно? Ботелатка, спиеш ли мирно? После се открива паланка, представува активна традиција Сусурига. Иначе дечките представува една традиција ниња многу убава, што е многу години и се нарекува Сусурига. Браво дечки! Па да надолу наступахте тој ден. Ще се разберем кога име таа Сусуригата цало рате во дата. Браво, браво, алам да ви е. Сусуригите со седен аплауз. Цало ратево, кога е Сусуригата, ќе ја водим на гостие. Градоначелникот ќе ни обезбеди превоз. Следен настап е група од село Мокриево. Да ги поздравиме со голем аплауз. Тие се наши најверни гостие. Година не са пропустили. Пратево тук не тапане, Мокриево е тук. Мало. Бамбусите може да им завидят с звонците. Ама кукуралата, бе! Абе, кукуралата се казва. Напреде е на мат. Бачката напреде не знае кој ритъм да го пати. Трите и не знае кој ритъм да го пати. Vengo con 6 minutos de jasna porata.
Кога сега минималната пензија на 22.500 не се живее човек. Со звоци живот не се изгрева. Може армо да Значи минималната плата на 22.500. Состија знамењето на раковето Хрватска. Здравейте ви нашите гости, секоја година што ни додат од Мокриево и до годината да ни дојдете. Голем аплауз што ни разубавахте карнавал. И со знамењата на ракомето Хрватска дине. Следни на нашиот Мегдан ќе излезат најмалите од кај нас, најмалите од цело Ратево. Тоа е група Sweet Things. Повелете. И најмалите и најубавите. Посилно. И најубавите. Во едно мало место во планината, обколено со зелени ели, чист воздух, стари куки, одекнуваше голема врева. Битка се биеше помеѓу римскиот гладиатор и малешевското племе на Ратевското плато. Борба се шири Малеш Ечи на големиот христијански празник Свети Јован Крстител, па наместо војна и немир, мир и љубов да донесе по Ратевските улици. Празнувајте, љубовта победи, злото го победивме. Дечките кои се поживино, злото е победено, љубовта царува. Ама со тие страшни маски, која се залюби бе брат.
Браво, трудек вложено. Фантастично. Станува нещо опасно, страшно е. Той е войников средие против злото. И ето по него зло и он се брани. Удри бе! А, така. Я по той там с рогове дома, не знаеш. Засуки го. Засуки го. Градоначалник. Никак. Че нямаме превоз да ми доеме. Браво, браво, голям аплауз. Трудно и много сложено. Тия гости са много добре дойдени и много труд са положили това да дойдат. Сигурно са ми донели некоя кап. Некоя чуло, брат. Тия страшни маски, че кружат, ама че вим тие по среди, защото ще правят нещо, ни се спрема тук. Та бабичката с вретеното нещо опасно се дешава. Бабичката с вретеното нещо опасно се дешава, невестата е плашена. Иначе е невина, да си знаеш. Невестата е невина. Обърнете внимание на бабичката с вретеното нещо ли спрема. Опа! Пазете, че ни прътните били. Се се здрави ямболите от съндъците.
Можете не са и не. Паличката с вретеното знае кој ти нещо спрема. А онай е сон било с нашия градоначалник да се поздрави. Животен сон. И поздравете го най-големия господин што носи бројот село Манастирец. Општина Росоман. И много гарна невеста су и дисали бе на темаве. Најубава бе. А гаранти невине. И таа е невина, да. Чак леснете бе. Чак леснете бе. А? Да ви помогнеме? Опа! Абе, разтръгнахте ми вестето, разтръгнахте ми вестето. Лепас. Що направите? Ей! Шо биде бе? Ей, бигне! Айде! Дали бе, сега. Гандаме! Направите бе! Не раден скоро се хватна човек от отеква, шо прави бе сега? Море, Чичо, шо говориш? Да роделите или ти го носим у планинка да го яд лечките? Шо вика газда? Да го делите, айде! Ще го дарат. Ще го дарат. Ще го дарат. От тука, но тука, право чутуче, радовци, да си цепат дърва. Тука има много добър език, си лижат това. Това е все толкова да видим сега Жочек какво да доматините. Айде, довери се нещо до това. Дали че има? От газди. Айде да видим това, имаш как да се... Ево, нече да се напие нещо. Дайте му сливова от гроздовата му е. Айде да видим нещо, защото да напие от оморанджа нещо сопче. Добре, тия те ви. Не го будите. Айде да видим нещо от чопрък смесъл, да видим. Не му давай никогаш. Не го будите, брат. Не го буди и воа. Не. Само рачиичка треба, само Рачија. рачиичка. Айде да видим па невестата да го помоча да видим. Да, че го дигне. Да, го дигна сега. Я съм си тихне, без се натегнал. Не, бе, готово. Надале бе. Стай зима. Значи не е било до ръчията, до ебанието е било. Да, друго чуломарчета, да, другата година. Айде сега, добро.
Разтръгнахте, абе! Не остави ми да пиме кола, како ми е право. Ей, дайде, дайде. Притисуем, а? Добро. Ajde, сега питували, да? Ajde да видам сега, На 15-та на минута го трет тръгна. ден дето се прави, да? Не бива така, не бива. Много народ има, много народ. Ajde, ора. Я кажа, защото по-говоритка сега. Бива, ама трудничка малко, трудничка. И така няма не е трудна, брат. Още стигне тила я, брат. Уте пак тящо. А добро е. Поздравете невестата. Значи запомнете сите. На 24-ти. Цало Ратево, Цало Берово, Русиново, Дворище, Будинарци, се што заборих, сите во Перник додиме. Ние го разубавиме и ние наш карневал. Обърнете внимание, момите им са много убави. Той да кажа малко е. До все големи звонки, аз не се слушам. Уживайте и радувайте. Сите бамбурци нека се редат.
Горе Заборняци и до година Пазани дойдете. Поздравете ги с голям аплауз гостите от Перник от България. До година Пазани дойдат. Поздрав до гостите от Перци и четвърти Сала Малешевия каденик ще им водим. Братеци, Сала Малешевия, спремете се, сега имаме един голем спектакъл. Бателато цяло време отмара, за да и наяви.